Както знаете, пресконференция на ПФК Берое по повод началото на подготовката за новия сезон. Пред вас хора, които много добре познавате, Петър Хупчев, старши треньор на отбора, и Стилян Попчев, изпълнителен директор на клуба. Преди да ви дам думата за вашите въпроси, за да питате всичко това, което ви интересува, може би господин Хупчев няколко думи да сподели, ако така встъпителни, ако няма нещо против. Да, аз даже го... Добър ден първо. Аз даже го помолих Хемо първо, ако може да ви помоля за нещо. Знам какво ви интересува най-много, знам кое интересува и феновете най-много, новите футболисти, на проби, кой ще идва, кой няма да идва, кога ще дойде. Аз искам да ви помоля, тъй като гледам повече с местни хора, местни журналисти, нали, знаете много добре каква е ситуацията в клуба, и искам да ви помоля да не споменаваме имена в днешната пресконференция. Каква е причината? Тъй като сте местни хора, знаете в каква ситуация се намираме и ние не сме в състояние да се борим финансово в момента с другите отбори от конкурентите, така да се каже. И поради тая причина ми се иска да запазим колкото е възможно по-дълго време в тайна, макар че едва ли това е толкова възможно, но последните няколко дена и седмици, нали, на базата на разговори с определени футболисти или менажери, след това се взимаха други решения, и искам да ви помоля да не ме питате за имена. Ясно е, че ние ще правим един абсолютно нов отбор, от който от стария отбор ще има поне трима или четирма, не повече. Пет, я. С Иван Гошев, Бождан Пенчев. И затова искам да запазим Пенчев някои от имената, с които сме разговаряли, или пък които ще дойдат на проби, които ще тренират с нас. Това, което искаме и държим най-много е, тъй като и условията, които можем да предложим, не са от конкурентни на другите, е ние да ги виждаме тия футболисти на тренировка. Ако може най-малко една седмица да дойдат, да ги видим ние за какво става въпрос, защото така просто на подпис ще бъде много голям риск. Не че няма гаранция, че и дори и проби да правим, пак ще направим грешка, но предпочитаме ние да ги видим тук на живо. Ако други въпроси имате, с удоволствие... Ще стигаме времето да изгледате изцяло. Не, няма какво да се заблуждаваме. Моето виждане и разбиране за подготовка е такава подготовка, каквато сме правили и каквато аз смятам, че трябва да се направи, е 42 дена. Сами изчислете колко имаме до първия матч, без да имаме хората още, нали, може би във всеки ден или всяка седмица ще идват нови хора, ще пробваме нови хора, тъй че е изключено да ни стигне времето. Но това е действителността. Ние сме я приели и ако трябва да бъда максимално честен, казвам ви, може би в по-тежка ситуация не сме стартирали, или поне аз и екипа, с който работим, но пък от друга страна, ако съм максимално честен, ви казвам, че с два пъти по-голям хъс почваме да работим. Няма гаранция, че ще успеем да направим добър отбор, но поне сме мотивирани. Дано да намерим поне характерите, истинските, такива, каквито ние си ги представяме, каквито ние ги искаме да ги има. Като характери. И зато и сме два пъти повече мотивирани, целият треньорски екип. Тук успях да размена няколко думи сега на живо и с хората от ръководството, дори и те. И наистина, това е моята лична мотивация. В това тежко положение да успеем да направим нещо положително. Едно нещо,
мисля, че всеки нормален фен на Берое и всеки нормален човек ще го оцени това нещо. Момчетата, които дойдат в Берое, ясно е, че тая година не са дошли за пари. Нали? Ще търсим други качества, малко позабравени думи като морал, като мъжество и така нататък, но ще опитаме да намерим такива хора. Дайте да ви беше гаранцията, че и малкото, което ще се дава като финансово, ще бъде изплащано на време. Вие винаги сте държали така. Това е най-важното. Това е най-важното. Успяхме тук да разменим няколко думи. Мисля, че всички правят всичко възможно, но ние говорим в частност за Беро и за футбола. Кажете ми къде има в днешно време 100% гаранция, в кое? Дали в политиката, дали в икономиката, тъй че надявам се искрено, аз вярвам на думите на някои от хората, с които разговарям, от ръководните фактори тук в града, вярвам и то на 100% вярвам, сигурен съм, че ще направят всичко възможно. Мисля, че това ще бъде много важно, колкото и малко да е обещаното, да бъде получавано на време. Това ще бъде много важен елемент за нас. Колко футболисти започват днес по готов? Малко. Срам ме да кажа даже. Колко отиваш и да ще работите? Няма определена бройка. 4 човека ще започнат, един или двама са с национални гарнитури, още не са се върнали или пък не са имали време да почиват, но нямаме определена бройка. Аз мисля, че които бяха по-близо до отбора последните мачове или последния полусезон, видяхте, че някой път сме викали по 6-7 човека, друг път 2-3, в зависимост от това колко човека ни трябват и кои хора са ни направили впечатление, но задължително ще има така повече хора от школата в първия отбор. Това е работа, трябваше успели проекта да набъдне желанието аз. Проектът на футболисти. Не разбрах още много. Това е работа, трябваше успели проектът да набъдне желанието. Значи това е моята голяма надежда. Вече там обстановката е малко по-спокойна. Условията в Тетевен мисля, че са прекрасни точно за подготовка. Да ви кажа откъде ми е това чувство. От 2013 година, преди финала в Ловеч, ние бяхме там на подготовка и смея да кажа, че отбора се подготви по перфектен начин за финалния матч. Тъй че това разчитам страшно много. В такава по-спокойна, чисто футболна обстановка да избистряме някои неща и дай Боже да намерим хората до тогава. Това ми е най-важното. Да имаме хората там. Господин Кучев, има ли футболисти, които започват на проби сега? Не казахте бройка. Има и в момента имаме наш представител, който чака също човек. Има. Може би ежедневно, да не кажем ежеседмично, ще има такива хора. При нас не мисля, че е нормално, при положение, че ние нямаме отбор. Този ред на мисли казахте, че е малка периода за подготовка, 3 контроли, как ви се виждат те, достатъчно ли? Те не са окончателни, може да се появи още един матч, това е на базата на това, дали ще имаме нужда от тия контроли. Ако намериме точните хора, аз съм доволен и да имаме възможност само да тренираме заедно. Тук бих вметнал, аз започнах малко по-рано да говоря за това нещо, че тежките времена за Берое настъпват. Ей тия хора тук, които са в залата и които са зад вас и пред вас, знаят най-добре колко са тежки времената. Но трябва да минем заедно. Разчитаме страшно много на подкрепата, на футболната подкрепа в Стара Загора. Разчитаме много на подкрепата на общината и на всички други хора, които смятат, че могат да помогнат, но най-много си разчитаме на нас. Аз лично най-голямото ми желание е да съберем по най-бързия начин кадъра, с който ще опитаме да работим. Когато някой подпише, веднага ще бъде обявено. Разбира се, знаете много добре, но когато се случи това, държа аз също да отбележа. Други въпроси? Към господин Попчев. Да. Господин Попчев, през последните месеци много се говори за инвеститори и за търсенето на такива. Има ли нещо ново през последните седмици, в които... Ако имаше нещо ново, ние щяхме да го обявим. Ситуацията е същата от преди месец по една среща, която проведох. Ще бива ли бъде господин Попчев?
То ще го има. Въпросът е в какъв вариант. Ние се надяваме всички да бъде в по-добър. Няма как да го няма. Никога до сега не е стоял на дневен ред, че Берое няма да го има. Винаги е било, че ще го има. Борим се да бъде в по-добър вид. Ръководството за решение, те ме добираш от това, кое на кони ви знате в поза. Сега да говорим за представителния борд. Мисля, че това е най-важното в момента. На друг етап може да говорим за школата и за дублиращи отбори като цяло за клуба, защото господин Купчев е необходимо да слезе долу, да подготви с екипа тренировката. Така мисля, че това е важната, най-важната тема на днешната пресконференция. Ще има ли юноши, които да подпишат професионални договори? Има такива, които излизат от втори отбори и... Разбрахме, че бройката е неустановена, но все пак ще има... Може ли аз да отговоря на този въпрос? Аз съм го държа много на това нещо и ръководство го знаят. Тук не става въпрос за бройка, за футболисти, които излизат от втория отбор, да подпишат професионални договори. Само да имаме ние някакво алиби, че виждате ли дигаме от нашата школа футболисти в първия отбор, а те не могат да помогнат. Даже навреждаме им на такива момчета, които само заради едното алиби са с професионални договори. Ако футболиста не заслужи или не покаже, че иска да играе в първи отбор, няма да подпишем такъв договор. Има си изисквания, обаче, между другото, 16 човека ли е колко да трябва да бъдат най-малко критикирани, за да може отбора да играе в първа лига. Тъй, че ние трябва да намерим 16 човека. Но не на всяка цена, това е само алиби, повярвайте ми. Че е местно момче, че е от нашата школа, дайте тогава да подписваме професионални договори, за да видим, че работим добре или че си работим със школата. Аз съм на по-различно мнение. Самото момче трябва да покаже, че заслужава това нещо първо, че иска да бъде професионален футболист и да се развива. А има ли такива? Много малко съм видял. Много малко. И ние тук в частност говорим за Берое. Не ми се засягат други по-големи теми, национални отбори и така нататък. И принадлежност. Българи, чуженци и така нататък. Не е моя тема. Господин Попчев, към вас е моят въпрос. Наскоро разговаряхме с вас в интервю, казахте, че се подготвят различни знали за феновете, членски карти, да, сезонни абонаментни карти. Докъде стигна този процес? Изработва се, очакваме всеки момент, за да може да ги пуснем в продажба. Някакви подробности можете да кажете? Ами да, те са абонаментни карти за първенството, VIP карти, нормално, които сме продавали, и новите карти са членски, които позволяват на човек, който няма възможност да се купи абонаментна карта за сезона, тя ще е на цена от 19 лева и 16 стотинки, да се закупи такава, да стане част от голямото беройско семейство. Един вид да видим колко сме. А не какви сме беройци, а колко сме, да преброим колко беройци има в града, в България. Като на по-късен етап тези членски карти ще позволяват, ще имат различни преференции, ще имат различни отстъпки, ще могат да се използват не само да се преброим, а хората наистина ще могат да ги използват по предназначение, отново да помогнат на бюро, а и те да имат някакви отстъпки в магазина и в други обекти. Единственият чудерец, който остана в бюро, е Абубакар Тунгара. Има доста спекулации относно неговото бъдеще. Има ли реален интерес към него? В това няма постъпва оферта от този етап. Това е пак това, с което започнах, на спекулации, нали? Пак ще помоля, аз знам някои неща, но пак ще помоля да не ги коментираме, поне на открито, ако искаш след това да ти кажа. За този път така е ниво. Ще трябва на нас тогава. Добре, добива въпрос, колеги. Имате ли? Ако нямате, благодаря ви. Напомням, че първата тренировка ще започне в 18 часа на спортна база Берое, т.е. душа с един локомотив, ако някой се затруднява, ще може да дойдете и да направите снимки, съответно видео, което е необходимо. Това казвам, всичко, което е факт, ще бъде обявявано. И така, благодаря ви още веднъж и хубава седмица.